вече са дарени над 25 000 кг картофи на нуждаещите се хора на 11 общини, много села и църкви. Инициативата е на Националната асоциация на картофопроизводителите. От бранша стимулират различни компании да изкупуват и даряват картофи и така помагат и на бранша, и на социално слабите хора. Темата коментира Тодор Джиков, председател на асоциацията. В интерес на истината тази идея ни дойде съвсем спонтанно. Действително тук по този начин искаме да помогнем и на земеделските производители, чиито складове са все още пълни, и в същото време на хората, които изпитват остра нужда в момента от помощ от като социално слаби, възрастни, кухни, социални патронажи, които общински центрове и така нататък и така нататък. И решихме да стартираме тази кампания с това мото. Под мотото нали, направи дарение, направи добро, така да го перефразирам, с което лично ние започнахме със собствени картофи, както ние, така и част от членовете на асоциацията. И в последствие започнаха да се включват и различни фирми, основно в търговията с препарати за растителна защита, търговията на торове, на семена, които да плащат на земеделските производители картофи и след това да ги даряват или на избрани от тях места, или де-факто да не ги предоставят на нас, тъй като сме направили вече така една много стройна организация, съвместно с много общински и кметове, кметски наместници по малките села, със собствен транспорт да доставяме на възрастните, немощните, социално слабите хора картофи, за да могат да изкарат зимата. И в момента около 28 000 тона все още стоят в складовете на земеделските производители. 30 и няколко тона сме пласирали до вчерашна дата по тази инициатива, като продължаваме и тази седмица. Надяваме се да стигнем до по-голям брой хора в нужда и в същото време и повече картофи от земеделските производители да изкупиме. Според Тодор Джиков, желаещите компании се увеличават всеки ден. Дори има и много физически лица, които купуват по един чувал и го даряват. Причините за залежалата продукция са много, а от браншовата асоциация алармират още от миналата година. Причините за тази стока така да остане, на първо място, това е свитото потребление, което проистече след затварянето на хотелите, ресторантите, удара, който понесе туризма. Всички знаем, че картофите е една от културите, които масово се пласират през ресторанти и през хотели. След това на този свит пазар и това намалено потребление, започна да играе роля цената на предлаганата продукция от картофи. При тази ситуация се получи така, че по-богатите страни и тези, които реагираха по-адекватно, като Германия, Белгия, Полша, Гърция и Румъния, дадаха значително по-голями обезщетения на картофопроизводителите и това позволи на тези земеделски производители да свалят равнищата на цените на картофите до такава степен, което постави в невъзможност българските картофопроизводители, независимо след получената подкрепа по двете COVID мерки, да предлагат продукцията си на такова ценово равнище. Втория важен елемент в търговията е, че по този начин даде възможност цели камиони с немски, румънски, гръцки и така нататък картофи да пристигат директно при търговците, което предпочете и предопредели избора на търговците да не обикалят породните производители, да си губят и време, и разходи допълнителни с камиони, с превоз на стоката, директно да им се доставят големи партиди с цели камиони, немски картофи или гръцки. От справка на Земеделското министерство става ясно, че по данни на търговските вериги до момента за 2020 година в хипермаркетите са продадени 1519 тона повече български картофи или общо 18 400 тона до края на октомври.
За сравнение, през цялата календарна 2019 година са реализирани 16 881 тона картофи от търговските вериги. Ръста на реализацията на българските картофи във веригите се дължи и на приетото постановление номер 70 на Министерски съвет за продажба на родни храни. Тодор Чиков обясни и какво още трябва да се направи според него. Сега изплуваха доста неща, които би трябвало да се направят. И ако до сега сме ги направили, трябва да ни е като обица на ухото. На първо време трябва да има нова промяна в закона за храните. И така наречените доставки в общинските и държавните учреждения. Публичния сектор би трябвало да даде възможност народните производители при така наречените закон за обществени поръчки да има някакви критерии, по които с определени, след създаването на определени браншови, регионални и така нататък стандарти, родни, да имат предимство и да има изискване, примерно 40-50-60% от доставките да бъдат на регионален принцип. Ако това е невъзможно, чак тогава да бъдат на принципа на общата търговия. Според Асоциацията на картофопроизводителите, дарителската кампания е начин да се стимулира както оборота на родната продукция, така и добротворството. Това е и наше голямо желание и в крайна сметка цялото това нещо го правиме безплатно, не гониме някакви икономически цели. Бих използвал случая да предоставя телефона на моята съпруга, която активно се е ангажирала с тази дейност. Така по-голяма подкрепа и до повече хора ще стигне нашето послание. Междувременно ви напомняме, че 1 200 000 лева за 2021 година утвърди управителния съвет на Държавен фонд Земеделие за финансиране на държавна помощ чрез схема за качество при производство на семена и посадъчен материал. Финансирането е под формата на субсидирани услуги от Изпълнителната агенция по сортоизпитване, апробация и семеконтрол и АСАС и от лицата с сключен договор за предоставяне на такива услуги. Целта на подпомагането е да насърчи производството и използването на сертифицирани качествени семена за зърнени, фуражни, маслодайни култури, картофи, тютюн, памук, сертифициран и стандартен посадъчен материал от овощни култури, сертифициран и стандартен лозов посадъчен материал и сертифицирани и стандартни семена от зеленчукови култури. От схемата могат да се възползват и картофопроизводителите. Фонд Земеделие отпуска средствата по схемата на ИАСАС за извършване на полска инспекция на семепроизводни посеви и маточни насъждения, издаване на етикети, взимане на проби от партиди семена, предназначени за сертифициране, лабораторен анализ на проби семена по групи култури, извършване на последващ контрол на партиди семена, както и за окачествяване на сертифицирани стандартен овощен и лозов посадъчен материал. Субсидията е до 100% от разходи за извършените от ИАСАС услуги. Средствата се изплащат на три транша за една календарна година. Предстои Фонд Земеделие съвместно с Министерството на земеделието, храните и горите да изготви указания за предоставяне на помощта.